Здравейте! Днес започваме с първото видео от моята поредица. Видеа, в които ще показвам моите тренировки. Разбира се, не всяка от тях. Ще снимам тези тренировки, в които разполагам с повече време. И тогава, когато наистина имам какво да споделя с вас, какво да ви покажа. Днес е 3 март, националният празник на България, така че честит празник на всички. В момента пътуваме към залата, където ще направя своята тренировка. За днес съм запланувал да комбинирам няколко елемента в тренировката. Смятам да направя нещо като интервална тренировка, в която да включа някакъв кардио елемент, който най-вероятно ще бъде бягане и дърпащи и бутащи движения, тъй като напоследък имам проблеми с прехапване на някакъв прешлен горе високо в гръбнака, който ми причинява доста дискомфорт, особено при спане. За последните седмици няколко пъти го захапвах, ходих да ме отблокират и въпреки това очевидно проблемът или проблемното място му е необходимо повече време за възстановяване и затова и смятам да не прекалявам с тежестите, да не прекалявам с натоварването на гръбнака. Така че тренировката ще бъде най-вече съобразена с това нещо. Въпреки това няма да бъде лека тренировка. Аз леки тренировки не правя. Разбира се, интензитета на всяка тренировка е много относително нещо. Той много зависи от това как се чувстваме, колко сме възстановени, колко сме нахранени, колко сме се наспали и така нататък. Аз винаги се стремя, в зависимост от това как се чувствам и в какво състояние е тялото ми, да оптимизирам интензитета, така че тренировката да бъде максимално ефективна. Да не бъде твърде лека, но разбира се да не бъде твърде тежка, което да попречи на възстановяването. Така, докато все още пътувам към залата, се сетих да спомена в видеото, че в процес на работа съм. Работя върху един мой проект, една тренировъчна програма, онлайн програма, която от изключително много време искам да стартирам, но все се намирам причини да не го направя, тъй като вече не се занимавам основно с треньорство, изготвяне на програми и тренировки като цяло, освен собствените си тренировки, в които аз тренирам. Но от известно време така отново проявих някакви намерения да развивам треньорската си дейност под онлайн форма. Затова и стартирам моя функционална програма, която ще бъде под формата на тренировъчен план 4 или 5 дни в седмицата, която разбира се ще бъде базирана на функционални движения. Ще включвам различни методи на трениране, като функционален бодибилдинг, кросфит, издържливост, гимнастика. Общо взето програмата ще отразява изцяло начинът на трениране, който самия аз прилагам и който аз разбира се смятам, че е най-ефективен, най-широко приложим за повечето хора, които тренират не просто с цел да изглеждат добре, ами и с цел да бъдат наистина функционални, което е идеята на функционалния фитнес. Така че в видеята, които ще качвам, тренировките, които ще снимам, голяма част от нещата, които правя, ще бъдат включвани и в самата програма, тъй като аз самия експериментирам и всичко, което давам на своите клиенти като тренировки, като упражнения, са неща, които самия аз съм изпитал, аз самия съм тествал, за да съм сигурен, че работят. Така че това исках да ви кажа. Ще се видим след малко в залата.
Така, първо ще започнем с малко мобилност, да подготвим ставите, мускулите и тялото като цяло за тренировката. Отделяме 10 на 15 минути.
стартирам тренировката. Ще направя един емом на всеки 10 минути. Ще завъртя 3 комбинации движения. В началото на всеки от 10 минутните прозорци ще започна с 600 метра бягане, след което имам по 3 рунда от 2 упражнения. В първия емом след бягането ще завъртя 3 рунда от 12 ковчики, 10 набирания. В вторият интервал ще завъртя 10 лицеви опори с загребване от планк с 15 скока на кутия. А в третата минута ще завъртя бърпита с GHD коремни преси. Набираните ковчиките се оказаха малко по-трудни, отколкото очаквах. Също не съм изненадан, понеже не съм правил набирания от може би 2 седмици, ковчики също. И цяло мускулатурата ми не е в най-оптималната си форма. Затова и по-бързо се натрупва море. Но за сметка на това пък обема от повторение беше голям, така че беше поносим. Успях да се справя под 8 минути, както беше запланувано. Сега почивам на 10-та минута и продължавам с втората част, където ще запазя бягането, но ще сменя движенията. След минути.
беше много спайси. Много тегло. Едва ми остана една минута за почивка. Надявам се да възстановя до следващата серия, защото имам само 4 секунди. Както обикновено, имахме проблеми с липсата на памет. Телефона ми е пълен с снимки и видеа. Ненужни, които ме мързи да изтрия. Въпреки това, успях да заснема основната част от тренировката. Не беше лесна тренировка, както и предполагах. Доста често, между другото, когато сам си измисляш тренировки, обикновено те са най-трудни. Защото едно нещо е да я мислиш, съвсем различно нещо е да я правиш.